Компанията Лисон предлага богат избор на кошери за разплод. Разполагаме с 6 рамкови кошери за отглеждане на пчелни пакети, които са произведени във вариант за монтаж, където тялото се състои от 4 елемента, съединени с винтове с метални скоби, които пречат на движението на елементите на кошера по време на транспорт или ветрови условия. 3 рамковите кошери за отглеждане на пчелни пакети за производство на рояци за началото на пролета и осеменяване на майките за собствени нужди. Друга разновидност са кошерите за оплождане на майки, които са изработени от тяло и закрепено на него дъно. Имат вградени хранилки и капаци. Мини-кошерите, използвани за разплод, дават възможност за отглеждане едновременно на 2 майки. Той се състои от 6 рамки, изработени от закален полистирол. Те имат вентилирани дъна и набор от рамка, навес, хранилка, преградна стена. Те се предлагат в 2 варианта – боядисани и небоядисани. Допълнително пчеларско оборудване.